Какво става, хора? Здравейте и добре дошли, чайче-клад страна. Следващия влог, който не съм снимал сигурно от седмица и нещо, защото ежедневието ми беше епично. От изпити до работа, обратно до изпити и майката си тракало пич. Днескашния епизод, днескашния влог на епизод, чрез казвам Халкабер съм какво тренирам, защото тази седмица също ми идва натоварена. И що ми идва натоварена, аз имам да тренирам днеска и утре, след което 2 дена съм на работа пак по 12 часа и няма да тренирам, защото и без това ще се чувствам скапан и да ида на фитнес нищо няма да направя. Така че днес най-вероятно ще тренирам горна част и ще импровизирам малко гърди, гръб и малко ръки. Изутре ще оставим корема с краката, най-вероятно нещо такова от този сорт ще стане. Сега потеглям, часът е 6:27 точно. Няма да вълъжа, едва станах от леглото, да се замислях дали изобщо да ходя на фитнес, но не, трябва да хода, някога да хода. Става ми действам си, да съм бил някаква жена братова, да си измислям оправдания, защото ми писна. И така, вие как се надявам сте живи и здрави, да бачкате, да успявате и така нататък. Айде да тръгваме, че стане никое време. После имам работа до болницата, в която работя, ще ходя да гледам операции, не трябва да закъснявам и за там. Защото днеска мисля, че бяха около 7 или 8 планирани, ще видим. Дано да има някоя по-интересна за зяпане. Пък може и да влезе някой, ако ме пуснат, ще видим. И така, потегляме по живо, по здраво, дано да няма много трафик, защото не ми се пътува 20 минути до съседния квартал. Мале, ще отварят между другото фитнеса, в който тренирам тук до нас в септември месец. Значи нямам търпение, брато. Ще ми се пада да е около 10 минути пеша. Това е райско, пич. Значи хем аз занимавам да зареждам коли и глупости и да шофирам, защото не знам, въобще не ми занимава и да карам даже, брат. По-хубаво да хода пеша, аз се събуда тамън, малко да загрея краката. Ще е 10 минути от нас и просто нямам търпение, ще е хипер по-удобно, пич. Не може да ви опиша колко са радвам, че ще отварят тук от нас, защото в моят квартал единствения, няма даже единствен, всички фитнеси са отвратителни. Единият е такъв едно мазей, което няма нито вентилация, нито обхват на телефона да фаниш и ходиш, което е отвратително и си дигат цените, по напред от улиците, те са малко тъжно. И другия фитнес даже не съм ходил там. А не, всъщност има и още един, който е до затвора, ама не, до той също. Да, това ще е първият адекватен фитнес в моят квартал, за който нямам търпение да си ходя там да се тренирам и си бачкам. Гледам тук един човек, рано и той или като мен е станал да хъсва и закъсня за рейс и тръгва да тича. Но май по-скоро си тича, защото му се тича. Още един тича. Браво е, маняти! Вие сте next level David Goggins Type Shit, брато. Nice. Let's go! Машини, това е за сега. Отиваме към фитнеса и почваме с тренировката да видим дали ще я бива, дали ще я няма да я бива. Времето ще покаже. Айде!
машини. Тук беше то. Вече сме с униформата на супергерой. Днес тази кола тръгва, когато искам, ме паси май. Запълтваме се към болницата, тренировката беше окей. Не съм недоволен от нея. Така че само където не правих ръцете, защото времето напредне, няма да закъснявам. Утре ще ги направим ръце, крака и корем. Това е плана за утре. Дано да имам сили сутринта, особено за крака, брато. Майко, направо не знам какво ме чака. Сега, една тема, която искам така да засегна, чайче толкова. Видях един маняк във фитнеса, къде... Сега не знам какви са му целите, де. Какво иска да постигне с тренировките си, но... то не е само той всъщност. Аз доста съм виждал такива, дето слагат някаква тежест и лашкат хиперздраво напред-назад. Първо, има хипер голям шанс да се контузиш от това нещо, защото буквално кога ще трябва да дигаш 50 кг и така, брато, примерно, нали? Второ, ако тренирате за мускулна хипертрофия, не за сила, повтарям, за мускулна хипертрофия, вие трябва да правите експлозивна контракция бързо на мускула и постепенно контролиране тежестта, като отпускате. Бавно и контролирано с, нали, стегнат мускул, нали, бавничко, контролирате цялото движение. Така се прави едно демидж на мускулните фибри и мускула расте, брато. Тези, които тренират бодибилдърски, нали, и искат да постигнат мускулна хипертрофия, а не сила, ключът е в експлозивната контракция и контролирането на тежестта в негативната фаза на упражнението, което ще рече противоположното на това къде стягате мускула. В смисъл, ако е за гръб, експлозивно така и бавно пускате напред. Нали, примерно, ако е за гърдина пек-дек машината, експлозивно така и бавно настрани. Просто и пъмпа е невероятен, и демидж е невероятен и гарантирам ще имате резултати, стига да го правите, нали, с адекватна техника. Защото техниката е много по-важна от колко кила дигате. Мисля това, не знам, им чуш, че масово хората си представят колкото по-тежко дигаш, толкова повече си здрав. Пичове, големи мускули не се правят с тежки килограми. Мисля, големи, хипертрофирани, нали. Големите мускули се правят така, както ви казах. Контролиране върху тежестта, между повторения между 6 и 25, мисля, че беше рейнджа за мускулна хипертрофия, за натваряне на мускул, защото всичко друго от под 6 и над 25, мисля, че беше, ще проверя със всеки случай. Вече отиваме към други неща, на нея мускулна хипертрофия. Над 25 вече тренираме за издържливост, а под 6 е само ако искате си пробвате макса или ако тренирате за сила. Това, че един мускул е по-голям, нали, да, прави го по-силен от нетрениран мускул, който е по-малък, но не го прави по-силен от човек, който, нали, не е толкова принос големи гърди, но пък тренира силово. В смисъл, той ще ви скри шапката на лежанка, брат. Това искам да кажа. Така че да, това масово недоразбиране с дигащи тежко си много здрав, да, в смисъл силен си, но големите мускули означава, че си кой знае колко силен. Защото хипертрофиралия мускул е хиперплазирал, т.е. има саркоплазмен растеж, докато тези, които тренират силово, те синтезират повече, как да кажа, ядрана единица площ и техните мускули са по-денс, по-плътни и дигат повече, но не изглеждат толкова големи. И също другото нещо е, нали, пак много зависи как тренирате, но почивка между сериите, защото някои хора гледам или правят преклено кратка почивка, или са някакви савери тренират и правят една серия на 7 минути, примерно, нещо такова. Оптималната почивка да е между 1 минута, минута и половина до 3-3,5 някъде. Това е най-доброто време за почивка, нали. Това е достатъчно време мускула да се суплементира с гликоген от организма и да имате енергия за адекватна втора серия, да си я направите на макс и да изключите адекватно мускула. Защото ако прибързате, няма да имате сила, няма и да направите хубаво упражнението и после ще чакате силно двойно повече, защото третата серия ще сте вече умрели от всякъде. Докато пък ако сте 10 минути една серия, то мускул е забрал, че сте го тренирали, деца ви. Така че да, между минута и половина до 3-3,5 минути. Е, златната среда. Сега, аз тия съм говорил, съм се правил на коуч, отивам на... То днеска не съм на работа, да ме ходя да зяпам там, защото ми е интересно. Да видим някаква става днеска, ще се сменя ли нещо, дано да има интересни операции. Може да ме последите, by the way, за YouTube канала ми, някъде ще излезе тук във всеки момент. Ще съм ви много благодарен, всеки вторник и петък от 6 часа клипче батио, гърмим. И така, това беше за сега от мен. Ще видя този влог, мога да направя няколко дена.
да видим как ще стане, не само от една тренировка, защото в момента нямам време и кога да снимам, защото отивам в болница 20 пъти се повтарям. Така че да, евентуално ще се видим на следващия ден или ако стане нещо интересно по-късно. Гайс, бързо включване по-късно деня, целия съм вир вода. Зевяра е паркиран тук до мене, правим обиколки, защото да не забравяме, че сърцето също е мускул и той също е хубаво да се тренира. Отделно на това горим бонус калории, братле, лятото сме пушка. Let's go! Ще покарам още малко, карам тук около половин час някъде. Бах ти как се задъх, маняк, много топло е. Така, това е един friendly reminder, да видиш колко е топло навънка и слънчево и жега и правете кардио, защото е полезно за сърцето най-малкото и за сърдечната система и да се чувствате добре като цяло. Така че да, аз мисля да покарам още малко, да се поизпъта още бонус кори, бати, после така ходят виня фирали шкапна, не е реално просто. Почвам да си карам аз и се видим малко като най-вероятно следващия ден как ще трябвам крака и така, узбачил. Йо, здравейте! Включвам се от следващия ден. Мале, пак едвам с 300 зора станах, брато. Отивам в колелото да се раздвижа малко, ще нямам бърза работа след това. Винаги, като може, вместо кола избирам колелото, ама винаги. Така че отиваме, правим крака сега, с ръце и корем, да видим какво ще стане. Като цяло, изненадващо е, че горе-долу съм се наспал. Горе-долу. Станах рано, да, трудно станах, но съм наспан, което е малко странно. Май ще имам енергия за ни кръченца. Макар че аз ще правя само екстензии и флексия, защото иначе ще стане пак прекалено дълга тренировката, па след това трябва да се прибираме да снимам за гейминг канала ми, който между другото моя последвате. И така, айде отиваме да заваме за работа. Let's go! Failing because it's heavy and failing because you're taking your muscle to actual muscular failure is fucking different than anything else. That's what's really fucking painful. Not failing because you can't move the weight anymore. It's because your muscle is literally fucking failing. You couldn't pick up another fucking weight if you tried. A lot of people come in here and they do it to silence the outside. No, I don't come in here to silence it. I come in here to let that shit out. Everybody keeps saying winter arc, but are you actually in your winter arc? Lend me your strength! Lend me your power once more! Give me the test of 100 men! All these skinny cunts coming in the gym, they're not eating right. You're not maximizing what you could be building. Like, you might as well just not even walk in the door. If you want to be shredded and like skinny, you don't even have to come in the gym. You could just starve yourself at home, do a few push-ups, you know what I'm saying? You're not going to get 20-inch biceps by not eating a fucking meal. You want to push some heavy ass weight? I want this shit! I want this shit! Имаше добре стана тренировката, тъма свърших. Взех ни бомбони, ама не са за мен, обещавам. Такова нещо не дете след фитнес. Такова нещо по-малко и преди фитнес, бързо въглехидрат да видя енергията. След това няма смисъл. И нещо духа нов вятър, няма сега много да снимам. Само да се отчита, че съм свършил, доволен съм, добре стана. И викам сега една църква да ударим и да приключим влога, примерно. Така че да, айде натам. Че не свършихме изтърката. Както може да видите, не съм влизал с баран, защото с шапки партали погата не са влизал в църква, от мен да го знаете. Малко така дизреспект е. Така че да, надявам се влог ви е харесал. Следващия път не знам какво ще правим в следващия влог, какво ще тренираме, ще видим. Така че да, надявам се да си живи и здрави и виждаме се следващия път.